Здравейте! Днес ще ви покажа как да направите тази гривна. Аз я наричам нещо като релса, така ми изглежда, кръста гривна релса. Гривничката накрая завърша с, както си е една обикновена гривна единична. И за това да направите, ще ви е нужен един стан за плетене. Ето празна кука, с която да си закачите накрая гривната. Една кука за плетене, без значение каква. И ще ви трябват 3 цвята, ако искате да е по-цветна, защото по-цветна наистина най-добре върви за тази гривна. Аз днеска използвам неоново жълто, едно като пастелено лилаво и карамелено. Така, може, ако искате, да си добавите ето такива неща към гривна, в смисъл, те закачливите, и също може да се плете на такива малки ракли, които се взимат от Джамбо и Психоле. Така че не е задължително вашия стан да изглежда по този начин. Сега нека да започнем. Ще обърнем стана ето така, заоблените неща да са срещу нас. И ще вземем първия си цвят. Само да поставя стана по-добре. Първия си цвят взимаме, който ще ни бъде самото червено, което виждате тук, и аз ще използвам лилаво. Взимам го и го поставям по правия начин, ето така. И продължавам надолу. Така. He lends his coat for shelter, plus he's there for you when he shouldn't be. But he stays all the same, waits for you, then sees you through. There's no way I could describe him. Продължаваме до самия край, който ще бъде ето тук. Така че продължаваме си и слагаме тук едно ластиче надясно от този бек до този бек. Ето така. И пак се връщаме в началото и наслагваме още ластиче. Пак същия начин. Гривната е вид Starburst, смисъл по същия начин се прави. Край. Така. И завършваме по същия начин, като поставим едно ластиче тук. Ето така трябва да изглежда в момента вашия стан. И сега пак продължаваме. Вече този лилав цвят няма да го ползваме, може да го оставим настрани. Ето тези. Това ще ни приближа. И сега вие избирате с кой цвят да почнете, как ще го направите. Аз почвам с жълт, като го поставям ето така. След това взимам карамеленото и го поставям от външната страна, по този начин. Пак взимам жълто. Сега ще проверя дали се вижда. Добре, вижда се. Така, по този начин ще приближа. За момент да фокусирам по-добре. И сега отваряме от тази страна, по-скоро затваряме се едно. Тръгваме да отворим
двете страни го слагаме. И ето така до края продължаваме. Пак ще фокусирам по-добре. Момент само. И ще продължа по-бързичко да го правя. Дето не е от най-бързите, но все пак. Daydreamer with eyes that make you melt. He lends his coat for shelter, plus he's there for you when he shouldn't be. But he stays all the same, waits for you, then sees you through. There's no way I could describe him. What I'll say is just what I'm hoping for. Опа, скочи ми лъжи. И продължаваме But I нататък. will find him sitting on Този my път реших doorstep. изцяло да ви покажа самата гривна, без да спирам клипа. В смисъл, ако някакви грешки сте допуснали да видите, просто продължавам. Макар че ще стане малко по-голям клипа. Навътре. And I can И tell последните that ластичета. he'll be Ето тук. И ето тук. Забравих да for кажа, all. ще ви трябва още едно ластиче от първия ви цвят, което ще обърнете два пъти и ще го сложите като кербенд. Ето така, на пръстите си на двата пръста слагате и се получава две. Може също да го направите на куката си, като вземете куката и ето така обърнете две ластичета Sitting on the sea, и ги слагаме soaking up the ето sun. тук. He is a real lover of making up the past and feeling up his girl like he's never felt a figure before. На плетене. A jaw dropper looks good when he walks, is the subject Минаваме of their под talk. кербенда, He would взимаме hard първия ни ластик. to chase, but good to catch, and he Обаче ако could имате change the такъв проблем world кербенда да with ви his се извади, hands behind his не се back. притеснявайте, просто ще го вземете, каквото се е извадило и ще го върнете обратно. Така. Сега нека поставим ластичето. You can find him Ето тук. Така правим и от тази страна. Минаваме под това и взимаме ластик. И сега минаваме от тази страна пак отдолу и взимаме долния ластик, закачваме го тук и от тази страна ще минем от долната страна и ще извадим най-долния ластик. Само от ластика не мога да покажа. Ето минавам отдолу и изваждам ластика, който вече явно сам си е тръгнал напред. Ето и го слагам тук. И сега, както е това, ще вземете карамеления цвят или там какъвто е вашия. От едната страна го закачате тук, взимате го и от другата страна и го закачате тук. И сега, тук където ви беше карамеленото, ще минем под него и вземем първото жълто ластиче, което сменя от лявата страна. След това пак минаваме всички ластичета, взимаме обаче най-долу този път жълто, защото само едно ни остана и го закачаме към
към самото си него. Продължаваме. Минаваме от тази страна, взимаме долния еластик и го закачаме пред него, т.е. на самото него еластиче. След това от тази страна правим същото. И минаваме отдолу, нали, под ластиците, взимаме го този карамеления цвят и го закачаме и така правим от двете страни. Така. И ето така се започва нашата гривна. И пак минаваме отдолу под тези карамелените и взимаме първото жълто. Да, то е. Закачаме го за него си. Ето така. И пак минаваме отдолу, пак взимаме последното жълто, което ни е останало и го закачаме за него си. И по този начин се плете гривната. Сега, аз няма да го казвам много. Ще оплета гривната така, минаваме от тук, отдолу. Взимаме долния еластик. Закачаме го за него. Правим също looks good when he walks is the subject of their talk. He would be hard to chase, but good to catch, and he could change the world with his hands behind his back. Oh. Минаваме под карамелен, взимаме първото жълто, което ни е най-отгоре. Ако по този начин се закача, т.е. ако при вас сте обхванали този ластик, значи сте хванали грешното. Опа! Хванали сте грешния ластик. Това просто ще си го оставите по този начин. И пак ще вземете долния жълт, който наистина си истинския, който трябва ще бъде първи, затова ще го хванете и ето. И те си се разменят. Така. Продължаваме. Нататък. Значи, както си беше нормално, тук ще си минем с ластик. Ще хванем долното ластиче. Ще го сложим отпред. И ето по този начин и това. Минаваме тук, отдолу. Хващаме този ластик карамеления. Аз сега не съм фокусирал, ще фокусирам пак. И от тази страна. И минаваме тук. Внимавате с жълтите, кой е първи, кой е втори. Този път мога да видя кой е първия ми. Само дето не го хванах само него. Хващаме го, слагаме го на самия него. И от тази страна пак взимаме и другия жълт. Пак си слагаме, взимаме долния еластик, слагаме го напред и от двете страни. И продължаваме да плетем по същия начин до края и като сте готови, може пак да пуснете клипа. Като свършите, ето така трябва да изглежда вашия стан. Сега, в края сме и вече трябва да сте си оплели всичко. Ще минете под, ето тук минавате под всичките ластици, ще вземете най-долния, ще го хванете и ще го изкарате и ще го закачите ето на този пек. Ще направите същото и от тази страна. Минавате под всичките, взимате долния ластик. Ето. И го закачате тук. Ето това сте получили. Сега вземете, ако искате да
цвета, в който ще продължавате вашата гривна. Аз ще го продължа пак в лилаво. Така че, ако искате да бъде във вашия цвят, който сте сега, нали, ето тук накрая, който е завършил, ще бъде най-красиво, но вие решавате. Така, ще бръкнем с куката си ето тук, под всички ластици. Ето, виж, той пак ще го покажа. Минаваме под всички ластици с куката си и я изкарваме от тук. Хващаме един ластик, държим го на пръста си, опа, и в същото време го измъкваме. Държим го още на куката си и другата страна пак слагаме на куката. Сега може да изкарате всичко. Като държите, нали, тези два ластика на... два лупа, защото това е един ластик на куката си. И просто сега всичко може да го махнете с издърпването. Момент. Така. И ето я нашата гривна. Тя се е получила много добре, както виждате. И сега, ето тази част. Както ви, ето е самата, те са еднакви, просто тук съм ми направила с бяло, червено и жълто, тук е с неоново жълто, карамелено и лилаво. И сега ще направим ето тази част тук. Така, вземете вашите ластичета, които ще ползвате и слагаме първия. Ето така на куката си, обаче не съм фокусирала много добре. Стига де. Момент, просто. Ох, как ти де. Взимате го и ето така минавате през всички ластичета. Обаче аз много ще покажа. И така. Добре, ето вече фокусирам. Както държите, ето хващате ластика и го прошмугвате през тези ластичета, тези два лупа и го слагате обратно. И ето, направихме първото. И продължавате. Слагаме един ластик, издърпваме го през тези лупове и го слагаме на куката си. Слагаме един ластик на куката, държим го с пръста си, изкарваме го през луповете и пак го слагаме на куката. И продължаваме да плетем, докато според вас няма да ви стане, ще ви стане вече, нали, гривната. Аз още малко ще поплета. Ето, да видим, още два ластика ще сложа за по-голяма сигурност. Всъщност така си е добре. Така. Сега, както ви казах, ще ви трябва S-образна кукичка. Вземете я и ето това, което държите на куката си. Малко го разтеглете и минете през средата и закачете вашата S-образна кука. Ето, аз си закачих. И сега от другата страна, ако искате да си помогнете с куката за плетене, но на мен не ми е нужна. Взимаме и закачаме. И ето я нашата гривничка. Сега ще ви покажа как изглежда върху ръката ми. Ето. И червения вариант, сега ще ви покажа и него. Ето така. И надявам се клипа да ви е помогнал да направите самата гривна. И се надявам се гривничката да ви е харесва. Това беше от мене. До следващия път.